спряхме кампанията "Вън педерастите от църквата". Истината е, че не намерихме подкрепа в обществото. Онова, което обаче ви обещахме, е, че ще търсим и ще разследваме Троянския манастир и останалите споменати от един монах в един клип, показан от "Господари на ефира". Това беше иеромонах Кирил, който му викат Кичка, който говореше за баба Гуси, за Палома и за Филарет, който е Филка. Там те са монаси, всичките тези, Пахомий, Августин и Филарет, те са монаси от Троянския манастир. В това студио имахме идея граждани, които не приемат да има гейове в църквата, рано или късно да отидат до Троянския манастир, да говорят с игумена, да срещнат хората, които са замесени в този скандал и да се види какво се случва. Истината е, че Светия Синод желае да покрие по най-безумния, според мен, начин това, което се случи в Троянския манастир, това, което се говори за Троянския манастир и това, което се знае вече от всички за Троянския манастир и не само за него. Вместо това отидохме там, разбира се, ще видите познати лица с някои хора, които са националисти. Снимахме тяхната среща, им задавахме въпроси на хората, които бяха замесени в онзи скандал. Баба Гуси, Палома и Филарет. Не можахме да намерим бившия игумен Григорий, защото той, предполагам, се скри, а ние не го бяхме предупредили, че отидем. Извинявайте, дядо Григорий. Но пък разбрахме, че новият епископ, новият игумен на Троянски манастир ще бъде епископ Сионий, който, не забравяйте, 2009 година има жалба срещу него от родител на семинарист, който го обвинява в опит за блудство с сина му. 2013 има информация за горещи отношения в Клисурския манастир Сионий, дано това да не е истина. Прави впечатление, че хора, за които се говори, че са гейове, непрекъснато се назначават за митрополити или на шефове, началници на ставропигиални манастири. Ние отидохме там, за да питаме тези хора, гейове ли са, защото те не искаха да дойдат при нас. И ги питахме, и вижте какво ни отговориха. Казвам ви само накрая, да ме прости Господ, ако това, което правим е грешно, но правим това, което ни подсказва сърцето. Миналата година, както вече знаете, края на миналата година декември, аз и мои съмишленици от Православна зора и от НПБ бяхме тук в Троянския манастир, малко след като избухна големия скандал с Кирил. Гей скандала в църквата. Гей скандала в Троянския манастир, по-конкретно. Тогава ние говорихме с игумена на Григорий, който по това време беше игумен, отскоро не е игумен. И той ни даде уверение, че абсолютно всички материали, включително свидетелски показания, включително медийни и вестникарски публикации, ще събере в един голям доклад, който ще изпрати до Светия Синод по отношение на тримата визирани в клипа на Кирил, а именно Августин, по-известен като баба Гуси, Пахомий, по-известен като Палома и Филарет като Филка. Неговото отношение, поне на пръв поглед, поне декларативно, беше доста отрицателно. Той каза, че той не може да ги гледа тези хора, едва ли не са го карали на сила да служи с тях, че той няма властта да ги отстрани от манастира и поради тази причина ще поиска съдействието на Светия Синод. Това е било личен разговор, не сте го записали. Това беше личен разговор с него, но има свидетели. Няколко месеца по-късно този доклад все още не е факт. Направихме справка в деловодството на Светия Синод само преди около седмица и се оказа, че такъв доклад от Григорий не е постъпвал. Потулва ли се случая Кичка Кирил, гей скандал в Троянския? Значи случая Кирил няма как да се потули, тъй като вече известен на цяла България. Там вече тече едно производство срещу него. Но срещу другите трима визирани в този клип и за които има вече свидетелства и от други източници, очевидно се прави опит да се потули случая. За баба Гуси, за Палома, за Филка вече никой не говори. Мислиме, опасяваме се, имаме огромни основания, че се прави опит това нещо да бъде сметано под килима и нещата да продължат по-старому. Тези хора са все още тук и все още служат. Ще си позволя да обобща в заключение. Православието е под атака в момента в България. Православието се подрива и съсипва. И е крайно време да се застане на пътя на този гнусен поход и да бъде спрян. Това е. Благодаря ти. Катамитската окупация, в заключение мога да кажа, катамитската окупация на църквата е крайно време да приключи. И ако ние миряните не го направим, клира няма да го направи. Добре.
Ами ние сме от една организация, една националистическа партия на България, съвместна организация Православна гора. Вие сте архимандрит Августин, по-известен като Баба Гуси. Прощавайте, но знаете ли колко хора ни се обадиха от околните села и от манастирите, за да се оплачат от това, че вече не искат да идват тук заради вас и заради такива като вас? И заради това, което се случва в манастира. Такива неща няма. Какви неща няма? За кои точно неща става дума? Отче, Почакайте, нека да поговорим. Отче, с цялото ми уважение, това, което излезе в Господари на ефира, няма ли да дойдете да го коментирате, да кажете нещо? Обвиняват ви в мъжеложство в рамките на манастира. Ще бъде хубаво да кажете няколко думи, да се отнесете малко по-отговорно към това, което ви обвиняват. Имаше ли тук един човек, който се казва Кичка или Кирил, който създаде така един доста неприятен скандал? След като името ви е замесено в такъв много грозен и много, как да кажа, зловещ, антихристиянски скандал, бих казал, защо не направите така, че да отидете сам пред Светия Синод, сам да предизвикате едно църковно следствие, Защо не поискате да изчистите името? да изчистите името си? Ако приемаме, че това са клевети. вижте, господине, какво ще ви кажа. Кажете. Аз съм дал 3 интервюта и повече не искам да дам интервю. Много ви моля. Има много важен въпрос. Гей ли сте? Не. Казал съм в интервю. Не съм гей. Тогава коментирайте защо Кичка говори за вас като за Баба Гуси. А какво беше това, което се случи и видяхме по Господари на ефира? Какво беше това, което се разказа? Баба Гуси, Филка, Палома, какво е това? Вие ще ми кажете. Не, аз да ви кажа. Защо един човек свана с скрита камера? За вас говорят непрекъснато. Вие ставате символ на това монашество, което е развратено и спедерастено, заради което не влиза в Троянския манастир. Съвестта ми е чиста. Никакъв гей не съм. И на Кичка ли е чиста съвестта? Не знам, не отговарям. На Кирил? Не отговарям за него. Аз предполагам, че е много грозно да ви обвиняват такива неща, но защитете се, ако не сме прави ние, или ако това са клевети и ние си служим с клевети в момента. Клевети са. Кой ви клевети и защо? Освен това, те не... дела срещу тези, които ви клеветят. Не знам какво искат от мен. Вижте, знаете ли колко знам хора какво твърдят, Вие гледахте че ли вие сте материала? Баба Гуси? Не. Не гледахте материала? Където се разказва за Баба Гуси? Не. Искате ли да ви го разкажа? Не искам. Един човек, който е гей от София, си говори с Кирил, говори си с Кирил и ви намесиха като тартор на педерастите в Троянския манастир. Не е верно. Като най-възрастния. Мен ми е болно за това. Кажи, тук при нас съм длъжен. не си, разбира се. Давам обяснение. Но и не сме длъжни ние да търпиме мъжеложци в Защо църквата. тръгвате? Не Какво сме. искате от мен? Искаме да разберем вярно ли е. Не е Хората от вярно. околността са отвратени. Какво беше това с Кичка, ако вие не сте Баба Гуси? Какво беше това с Кирил? Не съм гледал. Аз не гледам. Колко от вас са? 4. Пахоми. Хоми, той е такъв така. Той си има един, който се май разведе заради него. И то сега. На стари години. Хоми. Гуси! Августин, да? Баба Гуси! Баба Гуси като дойде ще го надърва и ще каже гътни Баба Гуси да си вземе семки. Ау! После с пръчка няма да можеш да изгониш от себе си. Нали? Тя как харесва голямо чудо? Тя както те харесвам. Да, бе, харесвам ме. Да. О, ужас! Погледни! Чай косъм от Баба Гуси! Виждаш ли го? Ми даде от Баба Гуси. Това е някакъв женски косъм. Ужас! Ми даде тя Баба Гуси. Красиви махате кърпички. Ау? Ти си скубал Баба Гуси. За спомен. Баба Гуси ще е готова. Нали? Как си обяснявате, че това име на вас така ви се лепна Да, през, обясним. през цялото това време? Зависи от злоба. От завист, за какво се завиждат на тебе? За какво ти завиждат? За какво точно? За монашеския живот. За какво ви завиждат? Бог знае. За монашеския живот ви завиждат. Да. Знаете ли какво се случва в Троянския манастир? Не. Пълно е има 4 педераси и един игумен, който не е. Това какво е? Това нормално ли е според вас? Вижте какво. Страниците на Свещеното писание казват, че такива хора са недостойни. Недостойни за... Така. Разбирате ли? И аз се разграничавам от такива хора. Разбирате ли? В такъв случай разграничавате ли се от Пахоми, по-известен От като всички. Палома? От Разграничавате ли се от Филарет, по-известен От като Филка? всички. Има ли Палома Има ли в Палома в Троянския? Троянския манастир?
има братия в Троянския манастир. Колко близки са те? Не мога да ви кажа. Вие ги познавате, живеете с тях, ядете. Не мога да ви кажа с кого е близък и какво е що е. А на къде си тръгнал, да ли закарахте в средата на селото? На къде си тръгнал? На къде си тръгнал? Защо? Не дейте да се занимавате с мен. С един човек, който няма нищо общо с тези неща. Не дейте, защото не е красиво. Не лъжеш ли? Не само с Не, вас, вижте не с какво. всички. Аз съм бил между живота и смъртта. Съм диабетик и в кома съм Това бил. няколко пъти вече го казвате и звучи като Казвам. оправдание, за да не Не. се занимаваме с вашите неблагоугодни дела. Не е така. Може да закълнете в Христа, в Библията, че не сте гей, Светото Писание. Може да Сложите закълнете. ръка върху Светото Писание и да се закълнете, че не сте Едно гей. пръстче вино от... Не съм съдомит. Закълнете се с ръка върху кръст. С ръка върху кръстчето. Кръста прави. Кръста не се- знам. Гей! Ето, това е кръст. Су- Това представлява кръст. Тогава вие си носите отговорност, ако сте излъгали пред Бога. Естествено. Знаете, нали? Монах. Телевизията и онази камера скритата не могат да излъжат онова, което се опитвате да крият. Едва ли, те дори не ви нападаха, просто разказваха какъв хубав живот живеете в манастира. Баба Гуси, как такова, колко алчен и похотлив сте бил вие. Нито Това е. съм малчен, нито съм похотлив. Обикновен човек съм. Искате ли заедно да си пуснем филмчето с Кирил, за да чуете какво говори той за вас? Да, мерзост не искам да гледам. Не е ли хубаво да свалите расото? Не. Аз съм го облякал това расо и тя да го носи. Трябва. Това е на живот. Трябва ли? Да. А как мислите, трябва ли Кирил да бъде низвергнат от църквата? И щом има доказателства, Ма той за вас има. Косвени макар че. няма такова нещо. Моята съвест е чиста. Имам човек, който тук свинар ли, как се казва, Петко ли, как се казва това момче, който обслужва животните и кочините там към манастира. Овце ли гледа. Ето, този човек, всичките вие тук такова. Вече като студент отидох в Троянския манастир. Тогава пак игумен на манастира беше, Бог да ми прости, дядо Геннадий. Тогава ходих и бях една Коледа бях там за едно Рождество Христово, след това в летния сезон. Разкажи ми за тази Коледа, за това Рождество Христово. Аз чух преди да направим този запис една много отвратителна история. Искам да ми я разкажеш буквално както се е случило, като започнем от това колко участници имаше в тази оргия коледна. 4 човека бяхме, значи ще ги назова и по име. Дядо, отец Нектари, единият, който беше помощника на дядо Геннадий Краваря, там, който се грижи за стопанството, Колю. Той не е монах, той е служител там, но живее в манастира. И отец Августин, дядо Августин. Бяхме те ме поканиха в игуменарната. И след това ме заведаха в игуменарницата, има нещо като телевизионна голяма зала, в която всъщност бяхме седани на диван и всичко, аз не съдърпах такъв. Те са помежду себе там, но аз не съм, само пасивно съм участвал. Тоест пасивно, ако мога да се какво пасивно. значи? Целувах, ама... Кой с кого правеше секс? Ами този Веско с отец Августин, Нектари, когато такова този Колю всъщност ми правеше ми духаше, всъщност Нектари оправяше Колю. Чукаше Колю. Добре, това звучи отвратително. Няма да забравя тази гледка. Аз съм го разказвал и на мои приятели за това, което се случва, защото сме си говорили на тази тема и се оказа, че не само аз съм бил обект на тези орги, ами съвсем други момчета, които сме в този дом, в захарна фабрика, в Люлин, ние си общуваме помежду си и се оказа, че те всъщност са били обект на такива орги в това. Няма какво да крия. Отче, ако не сме прави, прости ни, но ако сме прави... Давам ви. Ама не може тук така ти да ни прощаш на нас. Аз не съм човек, който така да ме подмята този. Он все пак... Какъв човек сте вие? Уважение, внимание. След Кирил не може да получите никакво уважение след Кирил. Спечелете нашето уважение, монах. Спечелете нашето уважение. Покайте се.
кажете, макар и невинен, поемам този кръст. Заради вярата, заради нашата вяра. На тази седмица, която предстои, аз се кая за своите грехове, както всеки Покайте се, християнин. подозрението пада върху вас. Наистина сме вярващи. Дълбоко вярващи. И когато в Троянската света обител, последния дом на негово светейшество покойния патриарх Максим, където е погребан, се случват такива неща над хладния му гроб, това действа много угнетяващо за всеки един вярващ човек. И вярата му в един момент е поставена на изпитание. Добре. Но за нашето идване се е разчуло и са затворили в делничен ден, след обед са затворили музея на Васил Левски, т.е. помещението, където той се е крил по време на освободителната борба. Което сега се държи което в момента се държи от, т.е. отговаря така наречения монах Филарет. И? Който е по-известен като Филка. Въпросният Кирил в неговото видео говореше за Филарет като Филка. Това, което имаме като информация, е, че въпросният Филарет е разбрал за нашето идване и се заключи в тази стая. Да почукаме. Да почукаме, не е заключено. Охо! Здравейте! Бихте ли отворили? Искаме да поговорим с вас за малко. Елате да го снимате. Тук се е покрил човека. Нищо не прави, стои изправен. Отец Филарет. Отче Филарет, само няколко въпроса да ви задам. Не, в твоите не искаме да влизаме. Не е интересно в твоите. Къде е 124 127? Тук е 124. Има ли хора там? Палома, коя беше? Палома е в 125. Това часа. Архимандрит Пахомий търсим. Здравейте. Здравейте. Вие ли сте архимандрит Пахомий? Това е това. Знаете ли, че ви викат Палома? Какво правиш, бе? Знаете ли, че ви викат? Чакай, отче, спокойно. Спокойно малко. Чакай. Отче, задръж малко. Искаме да говорим. Въпроси да ви зададем. Искаме да говорим. Отче, защо не гониш по този начин? Отче, погади се, отче. Отче. Отче Пахомий. Не ми хлопай. Отворени. Отче Пахомий, отвори спокойно да поговорим. Няма нужда от тези нерви. Хората са различни, разбираме те. Няма какво да криеш, предполагам. Гледайте се работа. Да си гледам работата. Защо бе, отче? Може ли така? Така ли отпращаш миряните? Вие не сте миряни. А какви сме? Вие ще кажете. Еми, Отче, миряни сме. искаме да ви зададем няколко въпроса. Излязоха едни неща, помните по телевизията, ние не можем да ги забравим. Няма какво да не обясняваш. Значи искам да отговориш няколко въпроса. Време беше да отговориш няколко въпроса. Оставете ме на мира. Ние не те притесняваме. Дойдохме да те видим, защото ти не идваш при нас. Оставете ме на мира. Отче Пахомий, Оставете ме на мира. дали сте гей и ще ви оставим на мира? Абе, как не ви е срам, да аз съм на 72 години, бе? Не ви ли е срам, нямате ли капка? Това няма нищо общо. Срам ни от тебе, монах. Защо да ми е срам от мене? Ами в момента Срамиш православието. В момента тебе те е срам от нещо. Отвори да говориме. Православието, монах. Нямам разговор с вас. Защо ти викат Палома? Откъде идва това? Никой не ме нарича. Много хора те наричат така, повярвай. Оставете ме на мира, не ви е срам. Ето, дърпаме се да излезе спокойно. Излезе да говорим. Отче, чакаме те навънка. Дръпнахме се. Той успя да се заключи. Това беше целта на него. Отче, да ни прости Господ, ама наистина, ако си гей, не си прав. Не за друго, отче. В този манастир е погребан патриарх Максим. Светла му памет. Не е хубаво тук такива работи да правите. Мартон, ай го този монах ще излезе съвсем спокойно. Ето един монах, който ще излезе спокойно. Кой ще излезе да говори? Отец Григорий. Отец Пахомий не ни отвори. А ние можем ли? Ето искаме да ви видим и вас. Ето памет, ако искате лати. Добър ден, аз съм. Отец Григорий, защо сега се чувстваме ние виновни, че едва ли не
правиме нещо лошо, че нещо го притесняваме човека. Искахме само да питаме тия неща за Кирил. Вас притесняваме ли ви в момента? Не, аз се служа тук от 2009-та и Искаме някой да знае, че потвърди. има малко по-различни, ама не знае просто. Има малко по-различни. Какво значи малко по-различни, отче? Той каза, че на 70 години трябва да ни е срам. Това като слухове, като ориентация, ама аз лично с очите си не съм видял извършен акт, нали, на мъжеловство, обаче като слухове в самата обител и в селото и в църковните среди, нали, съм просто, нали, свидетел с ушите си това, което съм слушал, нали, но с очите си на мене никой аз не съм виждал извършен такъв. Ти си килия до килия с този човек. Но на мен също не са ми предлагали. Не са ти предлагали. Да. А това с Кирил как ще го коментираш? Ами с Кирил това са факти, вече няма какво да... Щом като сам той е изповядал, е декларирал, че е такъв. Да, пред скрита камера. Пред мене каза, че заклана с пред Библията, че не е гей. Той е в позиция на защита, както и вие самия тогава, аз следих предаването. Казах ти, той е в позиция на защита, може да излъжи да каже всичко, нали? Много ясно, той даже по-добре да се излъжи, отколкото да никой няма да каже, нали? Аз съм... Отче, кой е Палома? Извиня, че те притискам, а кой е Палома? Манастирския не ме фолклор, кой сочи притискате, за просто Палома? това по самите свидетелства на Романах Кирил, който се познава с тях много преди мене. Това е архимандрит Пахомий, но това е по свидетелство на Романах Кирил, който е в клипа, който и аз следих, нали, е свидетелство, че това му е било... Ти само оттам ли знаеш? Това мекото име, нали, дето се вика. Само оттам ли знаеш? Специално за това име за Палома съм чувал по техните думи тук, пак на него, на Романах Кирил. Да, И на той се обръща Филарет, така. че така му вика подигравателно, нали, но официално такова обращение към него не. Аз съм вика само дял Пахоми или отец Пахоми. А баба Гуси кой е? Баба Гуси пак от този клип, който аз съм чул с ушите си. Викат ли на Августин баба Гуси? Тук. Тук не. Тук самите монаси са се шегували. Пак също е този Кирил, който е такъв подигравач, такъв... Кирил лъжи ли? Натопил ли е светите отци? Как мислиш? Аз като гледах клипа е много такъв. Активен. Автентичен. В смисъл автентичен и откровен. Тоест той не е предполагал, че е засниман. И това е най-голямата уловка всъщност, нали? Да бъдеш заснет, нали, в такава непринудена ситуация. Предполагаш, че е истина, защото той е непринудена ситуацията. Защото тогава човек си се държи с маниери и всичко там. Друго, което аз съм чул и видял, това е, нали, но не иска по никакъв начин да дискредитирам тяхната личност. Разбира се. Ние не те караме да ги топиш. Просто никой не ни отговори на въпросите колко време мина вече от тогава. Това ми е задача, нали, да се научи и с всякакви хора да живее. Нали? Това е аскетизъм. Всъщност още Гьоте го е казал, че... Аскетизъм ли да се учиш да живееш с геове? Аз не съм знал, че е аскетизъм. С всякакви хора. Аз просто в момента съм на този кантар да го реша дали това е покаяние да живее с хора по-различно. Отче, извинявай за оценката, ама леко женствени ли са твоите колеги? Не мога да дам. Не смея да кажа. Пити си ти, Павка. Много ти благодаря, че единствен ти ни прие. Нали, излезе. Аз няма какво да крия.